Прево от куцият Васил, който е пътувал 3 дни и се сбори с много трудности по пътя, докато дойде. Затова е ранен, брадясал, уморен. Той обикновено е едър, гласовит, сръчен, щедър, прощаващ. Той има думата за всеки, пожелава късмет, щастие на възрастните, а на децата раздава подаръци. Ванко Васил всъщност е човека, в който ромите вярват като техен бог. Това е Свети Васил, който е слязал от небето, представил им се като един куцовчар и е успял да ги спаси. Има различни легенди, но най-разпространена е тази за преминаването през моста, когато Банго Васил е слязал под формата на куцовчар и е успял да ги преведе през моста живи и здрави и да спаси ромския народ. Празнувайки Банго Васил ромската нова година, видях, че децата ни показаха как ние трябва да поддържаме моста между нас. Видяхте, че бяхме тук заедно с ромчета, българчета, турчета, българи, мюсулмани. Ние не се делим. Децата показаха, че действителността при нас е на лице. Моста те го построиха. Кожата ми е с по-тъмен цвят, но мисля аз, че си приличаме. Всички сме хора на този свят и трябва да се обичаме. И като всички вас обичам да играя и букваря нов аз ричам, приказки и песни повече да знае. България е една и тя за всички нас. И не аз сменяме за чужбина и сметията нас обичаме с нашата родина. Успяхме да открием, че в трите етноса, които са на територията на село Розино, ромски, мюсюлмански и български, има много общи неща. Това са питките, които се приготвят, това са баниците, това са сладките, това е честитенето и сроваканието. Затова може да се наричаме с различни имена, да вярваме в различни светии, но ние сме хора и трябва да спазваме земните закони, да се обичаме, да живеем заедно. Ако няма доверие между хората, ние нищо няма да постигнем. Както виждате, децата се довериха на нас. В този празник участват деца от различни етноси, участваме и ние учителите. Чакайте, Клинко, ще писала сестрата. Ама какво да гледам, аз половината букви съм ги сбраяла, бе. Имаме една сестра Смаралда, женена в Родарите. Мамо, как намери един мъж, чернолов, ама един хубав, ама висок, па как играйки очи, поха, очи пълни. Да ви кажем, толкова панарите. Копани правят, лъжици правят, вретена правят. Едно време много ги търсиха тези копанарите, бе. Много пари скарваше и той. А па баща му, мички дарни, да ви кажем сега, баща му шухар човек. Така, ходеше с един гадулка и с една мечка кака гошка. Като тръгне, като засвири, ама като запе. Па кака гошка голяма артистка, като рече, како гошке, покажи сега бабите как ги боли глава. Като са трушно наймити мечко от земята, че като са блъска главата, че като са реве с пълно гърло. Да ви кажа, кога не ми се работи и ме мази, и аз като бошка. Нашата идея като образователна институция е точно тази, да променим мисленето на най-вече на родителите, които на ромските родители, които са нагласите им са, че след като особено момичетата завършат дори основно образование, трябва да приключат, да не учат след това и да се оженят. Това е основната идея на всички дейности, които изпълняваме в училище по различните проекти. Те не са малко. По 3 проекта работим в момента. Освен тези, които са за децата, Цветовете на надеждата, като бенефициент община Карлово и ние партньори. Другия проект е Твоя час,
който са включени и групи по обучителни затруднения, също и групи по интереси. И най-вече от тази година, за първа година в село Розино и в училището има работим по програма «Нов шанс за успех». Това е ограмотяване на възрастни. И има доста желаещи, даже бройката, която приехме, 30 родители, има още толкова за следващия етап. И смятаме, че с това също ще подпомогнем тази промяна на мисленето на родителите, че тяхните деца трябва да се образоват, защото това е алтернатива за тях, за в бъдеще да си намерят работа и да продължат своето образование последствие. Смятам, че до някъде постигаме тези неща, защото във всички тези дейности по проектите има активно участие на родители, включват се и те, и ние с своите, може би, лекции, с помощта и на децата им, се стремим да им покажем, че също те трябва да са образовани, за да могат да помагат както на децата си, така и на себе си за намиране на работа. Моста на доверието е да, както казах, родителите да вярват в нас, че можем да променим това, което като етнос те имат като мислене, и да ни се доверят, че това ще е за доброто на техните деца и на самите тях, разбира се.